Радваме се, че сме на финала на кампанията на Holiday Heroes и ние специално двамата с Светлио Къслев се радваме, че нашата песен стана химн на тази годишната кампания. Така че... И тази вечер е много специална за нас. Да, наистина. Много, много специална за нас, защото ще представим най-новото си видео от един страхотно млад, готин екип от хора, които абсолютно безвъзмездно направиха този уникален клип. Уникален клип. Така че ние специално с него сме много така воодушевени тази вечер и благодарим на Holiday Heroes за това, че точно нашата песен стана хим. Аз също благодаря. Пожелавам на всички много любов и гледайте видеото и се радвайте и помагайте през цялото време на съществуването да, ви. Да, не само на Коледа и на Великден.